Здравейте отново, приятели, брати и сестри, християни, в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Вие сте с рубриката Боговдъхновена поезия, а аз съм Стоян Стоянов. И така, стихотворението, което ще чуете, съм озаглавил "Страшно чувство е смъртта". И така. Страшно чувство е смъртта, щом затвори сините очи. Като черен облак през нощта скрива всички светлини. Но не се плаши, а помисли, какво говоря без лъжа, че смъртта телесна не боли, ако живееш ти в духа. Вратата бързо отвори на твоя храм опозорен и Христа в него ти пусни, за да го направи той свещен. А врагът без страх тогава погледни. Победен е самозваният герой, но смъртта за него ще боли. Не с Бога хвалеше се той. Благодаря ви за вниманието и до скоро!